Носителят на златната топка Кристиано Роналдо ще остане в Реал Мадрид. Това обяви той пред авторитетното испанско издание Марка. Да спечеля най-значимите трофеи с моят тим през миналия сезон беше невероятно. Така се чувства, когато завоювах и всички индивидуални отличия. Да го направя отново ще е страхотно, каза Роналдо от Шанхай, където в момента е на рекламно събитие в Китай. Португалецът трябва да започне лятната си подготовка съвсем скоро, след като получи по-голяма почивка. Роналдо ще се включи в тренировките на европейския клубен шампион в края на месеца, след като през юни участваше в купата на конфедерациите с националния тим на Португалия. Ще продължа да тренирам здраво година след година. Футболът е моят живот, най-голямата ми страст, добави нападателят. В началото на лято темата около евентуално напускане на Роналдо стана много актуална, след като той беше обвинен в укриване на 14 милиона евро данъци. В момента върви разследване на испанската прокуратура, като футболистът ще се яви пред съда по-късно през годината.